Здравейте! Аз съм благодарна. Първо да кажа, че малко към края на седмицата се включвам, но сега успях. Благодарна съм на себе си, защото тази седмица имах 3 предизвикателства, с които според мен се справих по нов и различен начин, който досега съм правила, съм ползвала. Двете бяха с майка ми, която си идваше и хвърляше маймунки, т.е. задачки, нали, върху мен. И аз съответно първия ден подпалих, обаче после много бързо се овладях и остатъка от деня ми беше много продуктивен, т.е. бързо се овладявам вече. Днес отново ми се случи сутринта с поредната маймунка, която дойде и хвърли. И днес много по-бързо от вторник се справих. Просто като усетих какво се случва и като си спомних предния ден, когато всъщност аз загубих много време отново да се върна състоянието, в което бях преди това. Това ми са 9 от нещата, за които съм благодарна на себе си, че си спомням и не само, че спомням, ами че използвам това, което съм научила. И имах и още две случки, ама ще ги разкажа в друго видео, за да не става дълго. Чао за сега!